И здравейте, хора! Аз съм скъпи и не покажа един бък, който вероятно вчера направено клипче, но не се получи, защото не става с столовете. Да, не става с столовете. Ще играем Big Passion World, как ще съм качила два клипа. Това ще го кача. Качих видео. Толкова много време съм качвал предначинца. Хем, защото нямах материал. По-скоро, защото нямах материал на какво да снимам. Нямах идея на какво да снимам. Така, примерно искате да смените монитора. Примерно аз съм сменя на столче. Искате на това. Тук. Ако няма апарат изцяло от играта, влизате вътре и ще видите, че аз не съм го купила. Толкова е направено, защото зацепва нещо така игра на време и зацепва столата му. Сега като влеза, ето, видяхте ли? Видяхте ли в момента това са смени даже? Така. Боя доста приятели, като това е Баскон, Батбой и това Митко Опасния бомбата, не знам, аз се изключих Догър, Митака, БГ, 145, това е Митака, БГ, Нелит, БГ, не знам откъде ми дойде, Beauty Pie и Дарел Вена. Или БГ викам, сигурно не и с като Нелит БГ може да играем, а накрая се казва, че това е класификация на Нелит. Тя съм питала на стъпка. I am your pie. Но ма кефа. I am your pie. Значи ще взема с музиката. Нещо свързано с музика. Примерно, какво примерно? О, Джастин Бибър. Трябва малко место да се убедим, бе. Малко место. Дай ми гледане. Да, и абонати става, да. За да добавите в приятели, пишете Хриска Бейкът на YouTube канала. И така, можем да добавите с приятели. Още нямам хъбох аккаунт. Моля ви долу в коментарите да пишете някакъв хъбох аккаунт, който примерно не ви трябва. С паролата и с имейл адреса. Аз не вече ще чета коментарите. Не съм го другите ютубъри, съм слабати известен, за да не чета коментари. Аз съм мисля дали това да го махнем вече. Така, това ще го махнем. Ще го проверим по-точно. Сега. Това човек. Стана. Колко много. Много скъпо това е човек. Бай глупостта. Ай, Джана. Гледания. Толкова бързо направихме гледанията. Сега го преместим. Това трябва да се премести. Значи трябва да премести бая работа. Така. Това щанга ще преместим. Сега ще се спали. Така. Не спали. Няма да може. Значи, ако ще го тръпим на тук. Явно тук да сложим.
Бат не подойдет ютубер. Ох, много яко така. Има много смешен звук. Много добре. Ама зрители толкова смешен. Така да ме съм послушал. 11 минути. 11 минути, да, колко гледаш направи късме с Було уста, направо нямам. Сега се хора време и да не стигне. Да вземем още нещо. Аз не искам да взема неща, просто искам да се поместя нещата. Къде имаме място за пияното да сложим някъде. Сега. Нела е. Ето така. Върни. Хаска. Аз малко да го хвалим. Ето. Ето тук сложим пияното. Аз съм прибрал къщи доста неща. Няма място такова да се направи. Или светим или няма се. И чанам. Ето тук листовете. Така. Сега перемотна машина растението. Бях дал почти дъра. Но за това нещо. Добре. Сега ще ви кажа горе-долу колко дъра. На Орел дойде. Не може да спрем. Така ще направим просто. Значи мисля да направим giveaway. Няма ли така в интернет? Ами, да, хора, долу в коментарите пишете запис. Хъбо, значи, първите 3 човека, които пишат хъбъл акаунт с паролата, с имейл адрес и с кода за защита. Първият, който напише, ще спечели, може би, нов банер в ще го правя в един сайт. Втория ще спечели скин, а третия ще направя с него поречка. Значи, тримата потели с тях направя поречка. И така, това ще са наградите. Това повтарям първите тема, които напишете хъбъл акаунт с имейл адреса, паролата и кода за защита. Първият печели банер. Нали, отзад да му се сложи банер и отпреди не аз не знам. Нали, като цяло първо печели банер, втория печели, как да му кажа, да, втория печели скин, а третият печели поредица и също абсолютно всички, значи първи, втори и трети печелят също поредица с мене. Така, че съм дала за това нещо 13 лева за кончи много по-скъпо. Това е бати скъпотията. За едно зона е такова колко е скъпо. Това нещо. Охо! Добре, защо трябваше сега? Съм банал максималната лева. Да сложим штангата. Извън трябва да разчина малко къщата. Малко трябва да разширя.
Или се решили сега? Айде ще решили. Както и че... Нип. И това ли? Не, направо малко по-широкичко. Максимум голяма къща. Ето толкова май може. Може да правиш много голяма, а? Тук свърши максимум. Ще направя бати голямата къща. Колкото трябваше направя тук цялото. После ще дам на Митко Пасен, на Владко и Митко Пасен да го направи това цялото тук, да гледам го направи с климчета. И така. Аз ще сложа климчета, поне някой. Може да имам някакъв левел тук в този епизод. Аз в момента искам нещо скъпо, да набавя левел, да ми дигне. Не мога да си. Значи почти ме е заредило това с кучета. Тъп. Нещо да видим. Много ще сложи епката ви. Не бая тук. Още малко ще му го дигнеш. Така. Още малко ще му дигне лево. Това бая. Маса. О, хора, ще направя много по-интересен клип от тоя. Сега кога направим, човек, кога направим сега? Нямаме много пари сега. Една котка ще вземем пак, още една котка. И ще оставим до пианото. И ще оставим и тук. Дай ми гледания, орелче. Дай ми гледания. Не, чека с толкова много пари, но той пак ми дава. Да направя много по-интересен клип. Ого, за 3 минути колко много ли ще направя. Еми... Добре, хора. Това беше от мен. Аз бях Риска БГ и чао, чао.